където има проблем в изборния ден. Какъв е той, ще ни каже Мария Георгиева. Всъщност не мога да го нарека проблем, колеги, специално за изборния ден. Проблемът беше това, че ние, пристигайки тук в квартал Република, на улица Ястрев в Хасково, екипът ни беше нападнат. Операторът, с който работя, Петър Картулев, всъщност беше този, който беше основно бит от група хора, които живеят тук на улицата. Важното е да кажем, че това нападение съвсем не беше предизвикано от екипа ни. Ние не за първи път снимаме на тази улица и на други избори. Към момента обаче така и не разбрахме всъщност кое подразни хората тук на улицата и по този начин екипа ни беше подложен на агресия. Разбира се, ние подадохме на телефон 112 сигнал. Тук пристигна полиция. Вече е тихо и кротко. Даже мога да кажа, че хората, които бяха най-агресивни, изведнъж се изпариха и ги няма. Разбира се, това, което ние имаме като кадри, ще го предоставим на полицията, за да могат да бъдат издирани тези хора, защото е недопустимо журналисти да бъдат бити по време на работа в изборния ден. Недопустимо и неприемливо, бих добавил аз. Мария Георгиева от Хасково. Наистина